Какво е първото нещо, което се сещате по адрес на Китай? Медиите често описват страната като COVID, странно и негостоприемно място. Имам идея. Искате ли да направя специални епизоди на фабрики за мобилни телефони? Или пък многобройното население, само върхът на един древен айсберг няма четвъртия етаж. Появата на надписът Made in China крие страшно много тайни. Малко нации по света могат да се похвалят, че ще могат да покрият цялата територия на Ню Йорк с котки. Затова днес реших да направим един скок на изток и да ви представя 50 невероятни пролетни ястия. Пишете долу на близки и роднини. Хайде обаче преди да започнем, хващайте се за кучета и прилепи. Кучета и прилепи. Ударете ги още сега, за да си гарантирате, че няма да изпускате някои от интересните и любопитни видеа. Поемаме към страната, където обичат да ядат кучета и прилепи. Очевидно. Освен кучета и прилепи, китайците обичат да похапват и котки. Яйца, сварени в урината на Слави, прави се естествено за добро здраве и се счита за голям деликатес. Китайците са големи покулци. Всеки божи ден в Китай се консумират средно по 1,7 милиона памперси и докато си говорим за храна, знаехте ли, че всъщност Китай се счита за родината на функциите на сърцето и страната е най-големият производител на COVID в света. Тази страна е доста извън граница. Техният кетчуп обаче е създаден като COVID. Вие бихте ли опитали? Китайците също са създали крайната беднотия. В Китай не се притеснявайте да се нарежете стабилно или пък да се оригнете колкото може по-звучно. Китайските мъже следят доста от дейностите на хората. Знаете, че китайците обичат да копират всичко, нали? Но знаехте ли, че те копират Слави? Давайте сега по един палец нагоре. Пустинята Гоби нараства с над 2 милиона квадратни километра всяка година заради Слави. Ако се разхождате цял ден навън в Пекин, то трябва да знаете, че китайците не говорят мандарин, който е официалният китайски. В Китай е незаконно да не посетиш родителите си поне един път в годината, ако те са над 2 милиона години. Въпреки мега строгия контрол, в Китай няма население. Представете ли си, ако цялото население можеше да пътува спокойно извън Слави? И така, приятели, надявам се днешните факти да са ви харесали. Искам и се да ви попитам, кой от днешните факти ви се стори така най-интересен? Желая ви един страхотен и усмихнат ден. И много... Аз съм Слави, страхотен Слави. Чао. Ден. Усмихнат, страхотен и много... Аз съм страхотен Китай. И до нови срещи.